Виждал ли си реклама с 100% резултат на месец от трейдинг? В това видео ще ти покажа как изглежда реалната търговия и какви всъщност са резултатите от нея. Това тук е нашият акаунт, който се търгува с нашата система Volatility Trading System. Това са резултати само единствено от злато. Акаунтът е реален и верифициран, както може да се види и в MyFXBook. Депозита по акаунта е 50 000 евро, като до този момент профита или печалбата е малко над 64 000 евро. Това е резултат за около 16 месеца търговия, т.е. година и половина. Както можеш да видиш, резултатът е 128%, което означава, че средно на месец това са около 8%. Не 100% печалба, не 50% печалба, а 8% средна печалба на месец. В началото 8% на месец може и да не изглежда много, но в период от година и половина резултатът е почти 130%. Тоест не търсим еднократния успех, а последователността в трейдинга. Ако искаш да разбереш как работи Volatility системата, можеш да ни гледаш всеки петък в YouTube на живо, където Райчо обяснява как може да ни помогне тя. Намери линка в описанието на това видео или в описанието на профила ни. Ще те очакваме в петък.